От няколко дни съобщения за руска офанзива към Харков. А доколко информационната война е в разгара си, пренатяга и раздува нереалистично очакване огромния Харков да бъде превзет от една страна. От друга страна, притеснение и свидетелства на украински военни, които говорят даже за предателство към тях, по отношение на липсващата първа линия на защита. Руснаците просто си влизаха, нямаше ги изградените нито артилерия, нито минирани полета, които да ги спрат. Къде отидоха парите, включително отдавани от Запада? И такива въпроси се поставят. Хайде да разделим въпроса на две. От една страна, добро утро, казваме на Искрен Иванов, международен анализатор, който често ни гостува по темата Украина и не само. Въпроса на две. Първо, руснаците какво правят в района на Харков? Какво се опитват да направят? Да всяват паника ли? Да създават буферна зона, която да ги пази от атаки ли? Или пък се опитват да стигнат наистина до Харков и да превземат Харков? Какво мислите? Атаката на Русия над Харков има три цели. Първата цел е оперативно-тактическа и тя цели да така отклони украинското внимание от фронтовата линия, така че действията да се разлеят по цялата фронтова линия и това по някакъв начин да обърка украинците, да не им позволи да се възползват от помощта, която получиха и да осъществят ефективно контранастъпление. Втората цел, бих казал, че е стратегическа и така нейната задача е Русия да използва това нападение над Харков като отправна точка за новата си контраофанзива, която се очаква края на май месец или началото на юни месец, лятната атака на Русия, както още я наричат. Това, което става сега, е различно от другото, за което говорите, че ще се случва края на май, така ли? Да, когато Русия ще мобилизира повече човешки ресурси, което ни отвежда и до третата цел на това нападение, което е чисто психологическа. А именно Русия да покаже, че още има ресурси и че превъзхожда Украина. Стара стратегия от Втората световна война. Стара съветска стратегия. А реалността каква е? Русия има ли наистина ресурси да направи всичко това, включително и за майската офанзива, за която говорите? Русия има такива ресурси, но се съмнявам, че тя на този етап има ресурсите да превземе Киев, най-малкото, защото Съединените щати вече дадоха така Харков ракети с Харков и след това Киев. Харков и след това Киев. Все пак фронтовата линия е далеч, защото американците вече дадоха ракети с далекобойно обхватно действие на украинците. Атакамс, ракетите, които получиха украинците, се отличават от Хаймарс по това, че те могат да стрелят в обсег до 300 км. Това означава, че Украина ще може да стреля по окупираните територии, но не и отвъд тях. Нали? Това е идеята. Хем да може да се спре руското настъпление, но в същото време да не се поразяват цели директно на руска територия. И само за да завърша мисълта си, ще кажа, че тук има една друга любопитна подробност и тя е, че за разлика от Хаймарс, новото поколение ракети, което получи Украина, и по-конкретно ракетните установки, имат възможността да носят тактически ядрени бойни глави. Което означава, че САЩ теоретично се подготвят за възможно най-лошия сценарий. Който е? Който как би изглеждал? Който е, имаше съмнение в края на 2022 година, че Путин е обмислял употреба на тактическо ядрено оръжие в Украина, но тогава китайският лидер Си Цзинпин му каза, че това ще е червена линия в техните отношения и затова Путин се разколеба. Дали обаче в сегашните условия това отново ще се случи, не се знае. Антони Блинкен е там, съобщихме в новините, не знаем подробности или поне не погледнах последната информация каква е. Защо е там според вас? Сега, аз си обяснявам това посещение по два начина. Първият е, че Украина допусна някои значителни грешки по време на своята подготовка за контраофанзива. Американците на няколко пъти казаха да фокусира всичките си усилия и всичките си ресурси в една точка на фронта. Но вместо това, украинците взеха една друга устаряла стратегия, която се изучава в украинските учебници от съветско време, а именно да разпръснат ресурсите по фронта, което няма как да биеш руснаците на техен релеф с тяхна стратегия срещу техните хора. Това беше грешка, тъй като Украина не послуша Съединените щати, което ни отвежда автоматично и до втория момент, а именно, че за да има ефективна контраофанзива е необходима мащабна реформа на украинското командване. След това възможно ли е на този етап такава реформа по време на война или няма друг избор? Темата за корупцията и за изразходването на ресурса, много чакан, специално от Съединените щати, знаем колко мъчително, излиза и в репортажи пред BBC, един от
участницата на фронта казва, на първа линия нямаше защита. Видяхме го, руснаците просто влязоха. Те просто влязоха без минирани полета. Показала е на кореспондента на BBC видеозапис от дрон, където се виждат малки колони от руски войници, които просто преминават без никаква съпротива границата. И той човек, който рискува живота си, казва, това е или корупция, или акт на небрежност, не беше провал, това беше предателство. Тази тема, доколко е тревожна? Къде и как отива ресурса? Тази тема е много тревожна. Сега знаем, че поради политически причини рядко се говори за корупция в Украйна, но трябва да си дадем сметка, че политически фаворитизъм в Украйна има. Определени лица в украинското военно командване се толерират за сметка на други, чисто и просто, защото са близки до Зеленски. Аз отново ще повторя, че ако украинците бяха послушали американците и бяха се фокусирали ресурсите си в една точка, а не да ги разпръсват по цялата фронтова линия, щеше да бъде много по-лесно да се осъществи ефективна контраофанзива, така че този паритет, който в момента се опитват да постигнат украинците, щеше да бъде постигнат и без американска военна помощ. Но виждаме, че поради това фатално разминаване между указанията, които Съединените щати препоръчаха на Украина и начина, по който Украина взема решенията, то вече става видимо. И затова там ходи не само Блинкън, ходи американския президент, за да обясни на Зеленски, че тази война трябва да се води по начин, по който от една страна да позволи да се поддържа паритета с Русия, а от друга страна този конфликт да не излиза извън границите на Украина, защото каквото и да си говорим, такава е политиката на Запада на този етап. Прехвърлям се в Русия. Аз понеже видях, че през последните дни много се коментираше тази рокада. Военният министър Шойгу беше сменен с Белоусов, цивилен, икономист, един от близките хора на Путин. Има ли, това знак ли е някакъв за намеренията на Русия от тук нататък как да продължи да води тази война? На практика има ли значение кой ще бъде точно министър на отбраната на Русия? Загатва ли нещо тази смяна или не? Не бих казал, след началото на агресията на Русия срещу Украина, видяхме много такива смени. И в руското военно командване, на мястото на един генерал идва друг генерал. Шойгу беше някак много знаков като че. Да, а по-скоро руският президент се опитва чрез тези промени да прехвърли отговорност. Политическа отговорност на военните, и понеже Русия разполага с все пак неограничен арсенал от офицери, това е напълно възможно. Вие видяхте пък генерал Армагедон, след това Валерий Герасимов, за който се говореше, че е страшилището и така нататък, и така нататък. Сменят се постоянно, на всеки месец. Зачудих се въпроса. Мир възможен ли? Дали му е сега времето? Сигурно не предполага кратък отговор. Чисто и просто, защото и Русия, и Украина виждат мира по много различен начин. Все още. Благодарим ви. Благодарим ви.